мен това, което допринася най-много обученията в софтуни е, че те са практически насочени, първото което е. Това според мен много хора не са го все още осъзнали, не са го видяли толкова като голямата разлика между образованието, например, в държавните училища или каквито да са учреждения. И другото, практическото насоченото образование, където хващаш нещо, правиш го и реално го научаваш точно по този начин. Влизаш в същината на точно това нещо, което ти си захванал да правиш, било то програмиране или нещо, или нещо каквото и да е друго. Просто софтуния е в сферата на програмирането и може би тя е една идея повече дава възможност цялото това нещо да се случва наистина практически насоченото, защото знае, че има и сфери, примерно като медицината, където няма как това нещо да се случи. По-малко общество наистина има нужда да се насочи повече към практическото образование и към правенето, защото това, което правим в училищата, там ни дават зарядът ни с някаква информация. Първото, което е според мен наистина е някакси грешно, е, че не ни казват кое е правилното и ни дават точно единия вариант. Докато другото, алтернативното, ние да търсим наистина много информация, особено в 21 век, когато имаме достъп до интернет, когато имаме достъп да прочетем много и да си направим самите изводи. Това за мен е една от пречките в образованието, може би. И някакси се създава точно едно такова усещане, че ти имаш точно един ред, по който трябва да минеш и нямаш някакси разделение от... Не можеш да се отклониш от пътя, не можеш да хванеш и да направиш нещо друго. В общия случай, примерно, учиш биология от научебник и в крайна сметка никога не си виждал това, което си учил през всичките тези години и наистина се продължава да си задаваш въпроса, абе това нали за какво го учи в крайна сметка. Как се чувствам, когато съм пред пълна зала? Винаги всеки е притеснен. Каквото ви казва, абсолютно всеки е притеснен. Просто въпросът е на човека реално колко му личи и колко се чувства притеснен отвътре. Всъщност истината е, че в общия случай минават 5 минутки, оттам нататък забравяш, че си пред пълна зала, особено ако хората, пред които си, те гледат с интерес, искат да научат това, което им казваш, искат да разберат това, което им преподаваш. Според мен тогава наистина това действа много отпускащо и наистина трябва точно 5 минути, за да се почувстваш в своя води. Естествено, при различните хора е различни, някои хора може да им трябва малко повече време, но истината е, че усещането наистина е яко, защото хората те гледат и някакси си чувстваш, сякаш ти им даваш нещо и тия кеф, че те всъщност го възприемат и имат желание да го научат цялото това нещо.